да обясня и да ви питам всъщност, какво искате да ви кажете, дали според вас бизнеса, особено техническите средства за производство, влияят на природната среда? Да, да. Първата точка е за техносфера, че това са съвкупност от вещества, от биосферата и от информация. Защото една машина не е просто метал, а информацията идва от човек, който я прави, за да може всъщност да има някакъв положителен ефект от нея. След това техносферата трябва да се поддържа. Съответно, ако не се поддържа техносферата, съответно машина или каквото и друго произведение на труда то да бъде, то съответно отива към първичния си елемент в природа. Например, пътищата обрастват с трева, машините хващат ръжда и се превръщат отново в труда. След това искам да обясня за възникването на самата техносфера. В най-ранният етап човекът е използвал само своите мускули за да произвежда. След това минава в така наречения ранен етап, в който са само механични средства на труда. Тогава се открива огънят, тогава са научили как да ползват тоягата, че да им помага да обработват земята. И последната фаза се нарича изходна фаза, което е почти изцяло механично производство и се нуждае много малко човешки труд, за да произвежда. След това промяната, пак искам да кажа, че техносферата вреди на... не само вреди, той е променя, не мога да кажа, че е вреди, той е променя околната среда. В изходната фаза природата се изменя под въздействието на човека, сигурно. И човекът се изменя като трупа още информация, съответно усъвършенства техносферата. Биологическа еволюция. Това вече е една от последните фази. Това е изтискване на природата и фалшиво усъвършенстване, като в момента се прекрачват границите на природата с цел по-високо производство, което всъщност са така наречените генномодифицирани храни. Вече природата се измества в влиянието на човека, за да може да се подсили нейното действие, което всъщност доста върши. И по този начин се нарушава естествения екоценоз. Автоматизацията и промяната на техносферата, това вече е последният етап от техносферата, в която човекът не разчита изобщо на мускулите си, на силата си, не разчита дори на нервно-психическата си дейност, а почти изцяло, може би абсолютно изцяло, освен натискането на бутона, машината произвежда, добива и превръща от естествената си природна среда в крайния продукт. Техносфера. Как вие си го представите, как го разбирате? С човешката цивилизация са се открили много методи с цел увеличаване на производството, например, храна. Това е от което хората се надеят и много се улеснява. Не се влага толкова труд, колкото преди се е влагало, съответно излиза по-евтино производството. Така, по-висока степен за разделение на труда. Да, по-качествено на това, защото човешката сила си има някакви граници, по силата на машината може да се ограничава.